Добър вечер, драги зрители! Значи, вие отново сте с риболовните приключения на Антон и Петю. Това е най-новото юлско издание. Днес най-вероятно ще имате удоволствието да видите, дано не се е стъмнило още, едно интересно приключение, което ние лично очакваме отдавна. Всеки момент дано да не свърши батерията на колегата, че той е доста слаб оператор. Петю става въпрос. Аз съм Антон, който още не ме познава. И така, пожелавам ви си наслука и на здраве! Значи риболова на сом е малко по-специфична професия. С добро пиене, добра риба. За първи път сме заложили за стръв сух лед. Това е една нова програма, която разработваме от доста години. И дано да имаме успехи тази вечер. Но най-вероятно ще има. Смятам, че